Здравейте, приятели на Стронг Шредец, с вас е Ян. Здравейте от мен, готини хора, аз съм Борис Мадолев. Добре дошли в новото видео, хора, понеделник е кулинарно видео, както винаги. Добре сте се отбили в понеделник през нашия канал, защото знаете, всеки понеделник имаме кулинарно видео. Кулинарния понеделник, точно така. Днес имаме невероятна рецепта, която отново Борката приготви и аз отново ще съм тук само единствено да говоря глупости. Приготвили сме ви китайско, пиле по китайски, нали така, бро? Направо си е класически, точно така, пиле по китайски, с ориз, с китайски зеленчуци, с соево сосче. И тъй като няколко пъти във влоговете, много от вас, които правих, не много от вас, глупости, някои от вас споменаха, че се храна предимно са сандвичи. Всъщност не е така. Във влоговете ви показвах сандвичи по проста причина, че исках да ви дам нещо различно от обикновените рецепти фитнес. А реално се храня в 90% от времето с ето подобни рецепти. Манджи old school. Много бързи, много вкусни и между другото така, това е еквивалента на това, което казвам всеки път. Високо обемно хранене, ниско калорично. Да. Тук има две порции. Реално Борката направи пиле с ориз, но го направи по начин, по който наистина може да се приготви много по-бързо от стандартният стар начин, който всички знаем. Сега Борката ще каже какви точно продукти е избрал, какви марки, за да направи нещото да се случи просто и така за 15-20 минути. Така, продуктите, които са ви необходими. Първо е пилешко филе, избирате си каквото желаете пилешко филе. Другото е соев сос. Ориз, в случая съм взел, това е дългозърнест бланширан ориз, който е супер готино направен в етки от турбички, да. По 100 грама. Е, това ми направи впечатление, защото като го сложиш във водата, някакси не трябва да го бъркаш и така нататък, да загаря по дъното. Точно. Просто така. Директно изкарваш го, режеш това и го изсипваш. И то да, си описано всичко. Вариш 15 минути, слагаш го вътре в врялата вода, махаш с турбичката, режеш, не ти трябва цетка, не ти трябва никакви работи. Другото нещо, което ви трябва, е този китайски микс от зеленчуци. Този съм го купил от Lidl. Ориза също е купен от Lidl, но съм сигурен, че такъв ориз може да намерите навсякъде. Китайския микс скоро само в Lidl го намерих. Може да има и другаде, но... Това е китайски микс зеленчуци. Точно така. Китайски микс зеленчуци струва 2 кинта. 2 кинта. Колко грама? 400 грама. 450. Струва се, между другото. Струва си. Струва си струва заради си. Фибрите, човек. Значи цялото ни хранене има 17 грама фибри, май ще се отидем и не малко само, на... И не само, смисъл половин килограм зеленчуци за 2 лева. Да. Което не е много, смисъл знаем, че зеленчуците че са скъпи по принцип, нали? И то зеленчук, който ти е нарязан и ти е подготвен директно за слагане да го готвиш. Факта, че има хора, които казват, че замръзените зеленчуци не са много окей. Тия хора не следят нашия канал. Но тия хора не следят. Естествено, на вкус, сол, черен пипер. Как започва самото приготвяне? Първо започвате с това да си сложите една тенджерка да ви завира вода. Много малко вода ви трябва за едно една турбичка ориз. Тя е 100 грама. Като заври водата, директно си пускате турбичката с ориз да си се свари за 15 минути. Слагате един такъв вок. Вок. Един по-дълбок тиган. Малко олио на дъното и си добавяте пилешко филе, колкото ви е необходимо според калориите. Тук, в нашата манджа, съм добавил точно 300 грама пилешко а филе. А ти какво реално, нали, наряза пилешкото и заедно с зеленчуците си го вкарваш, не преди да го препечеш? Сега, как първо как? Нарязваш пилешкото и го вкусяваш със солта и черния пипер. И след това го слагаш първо него в тигана. Бъркаш малко, така и трябва да си хване коричка. Горе-долу да се позготви, но да му оставиш още да се готви. Тоест, да е в средата на готвенето. Тогава добавяш и замразения микс от зеленчуци. С него вече около 5 минути заедно с пилешкото месо остава на тигана. Като добавите микса с зеленчуци, дигнете огъня. В началото нека температурата да бъде средна на котлона, когато правите пилето, за да може да съответно да не се изпича до край. Когато сложите вече замразения микс, дигнете температурата на 8-9 на котлона. Докато започнат зеленчуците да омекват,
Като преди това, преди да добавите пилешкото, т.е. преди да добавите замразения микс, сложете и малко соев сос, за да може самото пилешко да си вземе от соевия сос и от вкуса му. След това добавяте зеленчуците, докато все още се вари ориза, разбърквате си двете, да си станат някаква смес там, зеленчуци и пилешко, и вече трябва да ви се е сварил ориза. И само преди да продължим с остатъка на рецептата, е добре да напомним на хората, че предлагаме треньорски услуги, така че... А не готварски. Да. Ако искате хора да си запишете предварителен разговор с нас, в който ще определим вашите цели и как ще ги изпълним, първият линк отдолу в описанието е нашия сайт. Отидете, запазете си час и започваме работа с вас. Продължавото, като казах, нашите клиенти основно се хранят по този начин. Да. Всичките тези рецепти, които ви показваме тук, реално сме ги подготвили много отдавна за тях и те са въведени в тяхния хранителен режим. И добавяме и още рецепти, реално. Хранителният режим е повече от 20 страници, пичове. Така че трябва да го видите, имам предвид. Не е само пили и ориз. Да, не е само пили и ориз. Няма да ви казвам за какво става въпрос там. Та, разбърквате си нещата и след това вече ви се е свалил ориза. Виждате на кадрите колко лесно се вади той. Вадите го от турбичката, режете с ножица и изсипвате и ориза допълнение към двата други продукта, замразения микс и пирешкото филе. Оставяте още 5 минути, още пак на слаб огън на около 3, ако котлона ви е такъв керамичен като на Ян. Оставяте на 3 за 2-3 минути и това е. Готови сте. След това може на вкус да си добавите още малко соев сос. Да, Борката го направи. Да, аз го направих, защото вече съм го правил това. Трябва да ви кажа, сега калориите за цялата гозба. 840 калории за цялия тиган. Целият тиган. 82 грама е протеина, 110 грама са въглехидратите. Фата, мазнините са само 9 грама. И те основно идват от олиото и от там някакви допълнителните мазнини, които са... Значи колко протеин? 82 грама протеин. Значи, ева файн, нещо имаме... 40. Да, 400 калории, 40 грама протеин. Цяла чиния. Да, и 50 грама въглехидрат. И фибри също така. Над 10, айде, над 8 грама фибри. С това хранене хора, виждате колко е обемно, богато на фибри, богато на протеин, има въглехидрат. Просто няма как да не се заситите. Именно това винаги препоръчваме и на наши клиенти, и на вас, във всички видеа, които правим свързани с храни. Колкото по-обемна е самата храна, която изяждате, толкова по-сити ще бъдете и няма да са ви необходими чак толкова много калории. Точно така е. И между другото, това е класическо бодибилдър ядене. Направено по по-добър начин. По по-добър начин. Тук имаме класическите пиле с ориз и имаме добавен вътре този микс с зеленчуци и сол. Обаче изглежда, гледай колко приятно, свежо, сочно изглежда. Не ориза, който трябва да го ядеш на сила. Бял ориз. Да, бял ориз, който това... да го ядеш на сила. Направо ще се тупи. Вземи си една виличка, за да го пробваш. Да му направиш теста, не му дай максимална оценка. Не, аз вече казах, че ще съм такъв обран. Такъв последния път с Ели, пак в моя кулинарно видео и такъв, вече ще дам малки оценки, пробвам на Ели Байсти. Не ми харесва, много ама 8. Замисли обаче от всички продукти, човек, да пробваш. Да усетиш цялата богатство на... Гамата. Да, защото човек това е уникално. Много добре се усещат и зеленчуците. Брат, брутално. Между другото, самия морков се усеща много добре заедно с самият ориз, как е комбинация. Onion, как е на български? Лук. Лука също много добре се усеща. Е тая гъба, която си е чисто китайската гъба. Гъбата и съм, мисля, че има вътре и такова. Чушка. Да. Чушката много добре се усеща. Не. Комбинацията е наистина брутална. Брат, брутална. Между другото, не случайно е китайски микс, защото наистина веднага като го опиташ и се връщаш в китайския ресторант, все едно си бил на китайско. А знаем как готвят китайските ресторанти, имам преди там плува в мазнини. И като ви си яде китайско и сте си на диета, вместо да звъните на Чонг Лан Чин, може да си го направите това за точно 10 минути 15. Да, между другото. Толкова ми беше нужно да го сготва. Фибри, протеин, въглехидрати, мега вкусно и... Hands down. Давам 8,5-9, реално. Чакай, исках нещо да ви кажа. Когато добавите зеленчуците, не трябва да ги презготвяте, за да остане е така хрупкаво,
точно като по китайския, нали, тертип, да бъдат хрупкави самите морков, лук, гъби и така нататък. Сега, ако пък не държите да са хрупкави, си ги презгответе, оставете ги още 10 минути на огъня. Но е много хубаво, в смисъл наистина е много добро. Брат, това е уникално. Това е като на баба манджата, само че с повече протеини, по-малко калории. Да. Буквално. Да, да. Супер лесно се прави, просто улесненията от турбичките с ориза, от замразения микс, ти просто няма какво да правиш. Не режеш, не дробиш, нищо. Mm-hmm. Мяташ, едно след друго на огъня. Лесно, наистина. Лесно. И особено с тия неща, които, нали, ги купихме, нали, като микса, ориза, много по-бързо става и си пестите време. А това, времето, хора, е най-голямата валута на времената, в които живеем, така че си пестете времето и си правете вкусни храни. Е, подай ми едно от там кутиите. Кутията. Ставаш сутрин, 15 минути ще ти отнема да си го сготвиш. Отвори кутията. Слагаш си го в кутията и си отиваш в офиса като пич. Ето, цак. А, така. Слагаш си го и си отиваш в офиса и не ти пука кой, какво, как и защо яде някакви работи. Ти си на диета, обаче виждаш какво ядеш. Ян Борка, как така успявате да си готвите постоянно и да ядете? Ми ето. В смисъл, това, че работите в офис, хора, въобще не ви оправдава, че трябва да ходите в столовата долу и да си купувате неща, които са супер скъпи, защото аз съм работил в офис и знам какво е. В смисъл, супер скъпо, нали, може да се каже, че е вкусно, но калориите са до тавана. Смисъл, 10 лева на 100% ще дадеш като минимум за хранене в един такъв офис. Да, нещо такова. Да. А пък за деликатеше нещо, сьомга, това, нова, 15. Защото по принцип тия в кафенета са супер така скъпи. Така е, абсолютно. Или нормално, тя сомнята си е скъп продукт, а не знаеш колко мазнини са сложили там, не знаеш какви продукти са ти сложили. Тук знаеш всичко какво, как и защо си го направил. Една много малка тайна, защото ще го готвим след малко. Следващия път ще ви покажа тази брутална разядка, която ви обещах, с кътък, която е чист кътък с печената чушка. И към нея ще направим един уникален боб с телешка чиста кайма, която съм ходил преди половин час да смела тоя път, за да не ми кажете, че Борка, ти пак взимаш от тия готовите кайми. Кой така ти казва, бе, човек? Има. Има ли? И се прави. Прави сте, не го отричам, отидох, взех телешки шоу, смлях го. Сега ще видите за какво става. Добре, другия понеделник, да. Айде, хора, това беше от нас, другия понеделник да сте тук. И както казахме, отдолу е сайта, има изключително много полезни статии, между другото, които може да разгледате вътре. Така че отивайте, четете, образовайте се, лайквайте, последвайте ни, гответе си. И като го направят, да ни тагнете в Инстаграм. Да, задължително. Това е, хора, обичаме ви. До скоро. Чао, чао!